вероятно шоу не се получи. Националния загуби обаче с категоричен резултат. Въобще как ще коментираш цялата вечер? Беше страхотно. Мисля, че по-добрият отбор спечели днеска, така че абсолютно заслужено отбора на Воло. Спечелиха матча, представиха се по-добре и мисля, че пък и това е най-хубавия начин да си тръгнеш от професионалния спорт с една победа. Някога преди ли сте бъде толкова емоционален? Ами след като на моменти и аз разчувствах, предполагам за него какво е. Като гледаш неговия бенефис, не съжалили ли, че не направи нещо подобно, когато приключваш своя? Не, аз имам друго виждане за... И различно мнение въобще за бенефисите, така че... Нека го запаза за себе си. Какво би му пожелал? Ами, най-важното е по най-бързия начин да намери следващия смисъл в живота си и следващия новия път. Какъвто и да е той, като ръководител, като треньор, с каквото и да е, този период на прехода да бъде възможно най-кратък, защото при много спортисти е много тежък, много продължителен, по някой път трагичен дори. Така че аз не мисля, че Влада има много качества и аз мисля, че той ще намери реализация. Въпросът да не изпада в криза. Това е което пожелавам. Имаш ли какво още да даде Владо въпреки на тази връзка с волейбол на най-високо ниво? Не. Мисля, че той взе за мен абсолютния максимум от това, което му е дал Господ и като качество това, което имаш и според мен взе. Винаги може, сигурно и на всеки един спортист му остава нещо, което е изпуснал, но аз мисля, че той се приближи много до максимум. Така че може да бъде доволен от това, което постигна. Беше ли му Влада, че ще връчи фланелката си с номер 11 на Спас Байрен? Ами не сме били така запознати с абсолютно всеки детайл от сценария, но това е много тежка фланелка. Искам да ви кажа, много, много трудно така отговорност се носи. Пожелавам му да може да понесе тежестта на една такава фланелка.